И какво ста хора, аз съм ЕТВГ и днеска ще снимаме 6, 7 или 5 епизод в Пипи България. Да. Опа! И тук до мене са С11, Т11, Й и Лорд Мамуник, АК Радо, АК Just Help. Да. Сега пийте полшенките. Ака дебелия! Чакайте, бе, чай си взема такова сет. Кланбейс. Еми аз те предупредих. Радо, идва и Кланбейс бързо. Ма аз не съм чул. Чай си взема. Идвам клан бейс. О, трябва да си правя полшенки. Аз ще умра докато ти дойде. Комето. Радо, ти ме... Не знам кой, ама един ме оцели, аз съм фул даймонд, един ме оцели един път и аз съм. Аз останах на половина и умрях. Мене победителя ма бие. Не победителя, бе. Под кое бача? Да. Какъв е този, бе, де постоянно ме бие да го... Радо! Виж, снимам клип, тъй че може ли да ми направиш 3 или 6 хелтки някъде, защото тако ще скачам с про... Нали, скит прайм. Де да имаш и на мен тъй да ми правят полшенки. Ама той каза, че ще ма кикне от секшена и ма заплашваше, ако не му направи хилки. Заплашваше, че ще дойде у нас и ще ма набие. Фрикилчета номер едно. Под кое бача? Ма няма ботълки. Под кое бача, аре без кнокбак меч, бе, Зарка. Аре, бе, то с какво искат толкова от мен? Аз се за хелп, бе, я елате да ми хелпнете. Аре да! Трябва някой да слезе про тройка и да убие този под кое бача, той има доста хилтки. Еди, рейднали са хома на Ред Веном. Поне едната му ферма е щупена. Ако той се е чупил сам. Какъв е то сред Веном? Чувал съм за него, ама сега не мога сета. Да. Ама няма глас ботълки, Еди. Ета тебе, Атина, чакай тъпа Атина. Да си седна там То пишеш кланбейс. Напиши наклонена черта кланбейс. Ами аз не съм такова талопната. Модератор си ти, напиши го. Клан бейс. Да, верно. Дел Адам. Хомса. Хоме май. Kids. My kid starts след 19 минути. Ох, че ми лагна. Човек, Ами то тази ферма отдавна е рейднат. Добре, че не съм портнал този локспо, защото Грифъл е Sky Home, а този Home... Аре, аз съм клан бейс. Аз ви чакам на клан бейс. Еми, аз чакам Радо да ми направи 6 хил. Ми търса ботълки. Аз имам 54, аз знаете ли какво правя? Като пия полшенките си ги пия в холмето и после оставам бутълките. Радо, ела да ти дам, имам 12. Кой хом? Аре, хом, чакай. ела хом е Sky. Намерих си. Аз ви чакам там пред това, на клан бейс дете. Хора, да не питате за IP-то горе в екран, горе вляво го има. Това иначе много яко там де ти е шоу сървър IP. Какво е? Опа. Как ме целят тези? Какво е това? Вау! Човек, аз ще спирам скрипа, защото трябва да си правя полшенки. Това е супер якото, върти се. Аз се мютвам за малко. Окей. Аре, Радо, къде ги правиш тези полшенки ти? В хома на Ред Веном. Я ми донеси малко глистеринг мелан и голстон от бъда хома. Чай, аз
Първо ще ти донеса глистеринг мела. Аз имам у себе си. Виж метнах ти. Това ме бъде. Царара. Някой ми пише... Да. О, Дарнел ми пише. Той е дебел. Какво трябваше Глоустон да ти донеса? Аз не знам в кой холм ги оставих. Ето тук има. Идвам. Ей, кажи, да кажат Буба на YouTube. Аз не съм ги накарал да кажат хай даже. Еми точно. Па ти си инвиски ли идваш тук? Нема гъмпаудър. Аз имам малко мой, дет си го паза. За тежки времена. О, доста хора казаха хай. Аз пък имам точно 5 бъда. Фу. Аз имам 8. Щях да тръгна да слагаме и тук бедрок, човек. Виж какво мога да правя в чата. Вау. Сега сигурно ще мама. За какво? Идва и си вземи 6 хилтки. Добре. Аре, бягаме ли? Не! Аре, ами аз пих. Еми, чакай си, трябва да взема един брел. Аре, Че един ми искам. Сега сигурно 20 минути е станал клип. Точно. 20 минути. Поне 15. Минаха 3 минути. Да, бе, 3 минути, честно. Май щупих това. Да си направим хваме на големи координати. Аре, клан бейси да скачваме. Аз чакаме и той Радо. Аз съм клан бейс и ве чакам. Между другото имам порт в холма на Аймгад. Какво има? Казвам на клипа, че имам порт в холма на Аймгад. Аз не. Ме ме оттрепаха тук.
Дам му 18 года, не пълки за 3 брадвица от тада Брадвица. пръшки. Ето. Аре, ще скачаме ли? Сериозно ли имаш И- толкова скилове? Да. Аз имам 1000, точно 1000. Почти Ради и толкова приключихме. няма, ради и толкова няма. Купувам Лего и дам бъда, който продава да ме мъсли. Аре, аз пия и скачам. Идвате ли? Не. Отивам за стрелка. То си иде, джойстика иде. Хора, аре бе. Да бе. То са толкова стъпче, няма къде. Блок хитван. Аре, аз какво да правя? Аре, пийте полушенките, чакам ви кламбейс. Ами чакай аз да си взема пушанки. Ими аз съм там, Радо, ела панети. Ама Аз дъма пия. сетли, дъма Да, сетли. аре. Ало, някакъв. Радо, давай, скачай му на тос, Алекс. Да му скачам. Айде. Скачай. Давай, ще умре. Умира. Дропваме го. Аз те. Къде той е? Аз бия по Samsung. Убих Samsung. Къв е долу? Тос леки Ела. изяде. Алекса леки изяде. Аз умрях. Уф, тъп Абе, сървър, бе. студи. Ту само забивам. Аз и тъп се сървър. Да, мен ще ма дропнат. Аз по-добре да бягам. Ами не, то някакви двойна два хита ме убива. То тук са 4 тимове и очакват аз да ги килна. Аз си мятам направо в лавата. Ай, шоки па е тука, ла. То значи ти ми в майка му Ай, дейва. шоки, такова. Ай, шоки е про на ПВП. И е голям че. Ами не можах да си метна хелтката като хората. Ох, пак ли ще скачаме? Те са обаче са големи бавняри, човек. 4 в 1. Пак ли ще скачаме, Еди? Давай, ама нямаме сето. Еми, вземи си айронг. Ма аз заедно скача. А аз пак хондука. А, иди в холма на да прокрафт, там има. Какъв му беше холма? Е, отде да знам? Аз съм го... не! Home да MLG комбо. Аз така съм го спастил. What? Какво? В холма на тея Милен Сумото стария им холм строили са тука. Има фуле с глави. Има главата на Сан Франциско. Как беше? Я чакай тупа. Я приеми. Всъщност не е фул с глави. Я приеми на мен, аз съм ти пратил и сега не ми да ти пратя. Пак. Пратих ти. Е, какво са строяли? То всичко е разбито тук. Иди, Я приеми. Приеми. Аз ти приех. Мати. А, What the верно fuck? са строяли. Мале, аз тук А, ще си изфарма дървове. Тук има нещо като... Тук има честове някакви. те го поправят. Яко имах теж често. Сосент. Вземам. Абе, чайте да си взема брадвата, скоро ще си. Брадвата. Не пиша Аз имах телепорт в един от техните холмове. Аре да райдваме, бе. Я ми дай братве. Я бягай. Аре, мръдни да го щупа. Кой това хом е жив? Яме, хом е Боби 2. Какво беше това? Хом е Боби 2. Я да видим те с холмове, много ми е интересно. Той пък е рейдна. Човек, ние като кросфайр разглеждаме холмове. Ама ние ги чупиме. Какво ми строиш, я троши всичко.
То хом вече не е име. Има един лък, ай сега 100 случи ще Не, убие. не, не. Телепортвам се. Ама умря ли, бе? Чакай, аз те оцелих. Аз пак се измах. То хубаво е бил на 2000, смисъл, на малки координати. Радо, че Еди прими. в комбат съм. Тъпа, ти много... Разглеждаме хометото на Атина Буе. О, това ли бе? Това е онова дед го редна. То ни е направил сърце, бе. Добър човек. Той е на 35 000 блока. Да, ние това го редна. Честовете са си още тук. Аре бе, имате ли кирка? Може да има още хумове наблизо. Тук има айтеми, ела си вземи айранки, ако щеш. О, найс, това ще си ги взема, сериозно. О, Аз бот. намерих хумана да прокрафт. Тъпа. Има само айранки, той е рейдно. Не, аз си взех 50 такова пажули. И айран сет. Я. Това знаеш какви координати е? Как няма го рейднат, бе? Вижте, вие просто координатите. И не си ма портнал тук, леле. Има ябълка. Я ме Знам, портнете, че я не ме еди. портнете. И портнете се до мен. Приеми. Какво е това? Оф, и аз имам порт тук. На Джейла? Да, вътре. Не, Ева. Какво е това хуме? Това е хума на Бомб БГ. Тук, сори, не портвам. Ама... Това не е мой хум. Оф, аз мисля, че е грифнат, бе. 7. Добре. Аре, после ме портни в това хол. Стади, я пак се портни. Кой, аз ли? Да, същи. What? Тук Nax Gaming е продължил да се развива. Само не го рейдвайте, защото има супер якия спаунер. Няма. Има спаунер. Аз го обградих с Bedrock. What? Елате да видите тук какво става. Той на Nax Gaming Home ли е, бе? Не, аз го портнах тук. Я. Тук надолу нищо няма. Главата на Бобито. Ама то спаунер... Но то спаунер не работи. Работи. Вижте, няма скелети или танкото. Има. Що не се спаунер, бе? Чакай. Я PV2. Ето тази скелет. Рейднато е, бе, брат. Кой дори на глава не може да мине? Не. Спаунва си спаунера, бачка той. Бачка. Я не путни пак в некоя рейднато хуме. Чакай, че тук ще ма килнат тези. Аре, запре да слагаш, бе! Чакай, бе, тук сега има кирка някъде. Охо, Chain броня Respiration 2. Хомен. Супа 2, кое е това? Спаунер 2. Отдавна не съм ходил хоме спаунер. Не го портвай там. What? Не дей там. Има някаква даймътка тук. Верно? Да. Я. Айранка е всъщност. Къде? Това айранка никой няма. Тук ли, бе? Тук аз имам след хум. Аз го бутнах, то с умря. Я приеми Еди. Това е приблизо. То с умря с Sharpness 5, Unbreaking 5 и Looting 5 меч. Да, бе. Да, и нависинах го. И 6, чакай, и 6, и L. Как се казваш? XX. Марто нещо. Sorry, RIP. Full меч.
Мале! Аре, приеми! Абе, това е Blaze Spawner. Аре! Нямам порт там. What the... Аз имам порт там. Аз имам порт. Верно ли падна този, бе? Да, бе, човек, аз го инавасинах точно преди да умре и му видях Sharpness 5, Looting 5 меча. И Unbreaking 5. А това кой Блейз спаунер е? Това не е нашия Блейз. Има някакъв. Къде е? Е тук някакъв е смарт. А. Его е Добре, да... да портни в някой рейд на Тухума. Радо, дай сета, бе. Дай сета, О, че то няма. си имаше някакъв тук. Дай сета. Сета само. Аз си пих поушенките само заради това. Продавам фул панц за 2 лега. Маля, човек, то сколко се ядосал. Аз как го Какво? бутнах, то си имаше лутинг печмет. Мале. На мен ако Мале. не бяха направили това, щях да рейдина, щях да издам паса и... Тях да се даде това. Аре са, представете си са, пак да дойде да е изял лега. Тройка. Не с фулка и да не си е взел никакви поушенки и ние да го килнем. Фулка. Аз ще взема цялата фулка. Искате ли да тръпнем това място? Ви, чай, където се спаунва той? Ей така, тук ще го... Къш, бе? Да. Къш? Той е тука. Аз сега ще ида да го избутам. Аз я умирам. На мене се Аз фулваме. умрях. Ма то скъв сете еди, я го и наваси. Не мога. Ти го и навасиш. И то сме бутна. Рип. Еци. Бързо! Той е там на едно место. Тройка. Трябва ми кикстарт. То сме трапна много яко. Еди да си вземам ли про тройката? Взема яко ще. Ама взема и... Хумблейс. Мале, той е рип меч, човек. Кой знае колко се е ядосал, често. Той ма бутна, брат. Ранката. Абе, взем Ай. си едната протройка и ще го убия тук. Аре, вземете си сетове и идем да го убием. Айде. Аре. Еди, взимай си една половин про тройка от холма. Аз взем шарп тройка. То няма смисъл, аз имам про тройки Fender чест. Чай, 5 голденки. Аре, кажете кога да пиша Хомблейс. Чай си изпия пошанките първо. Аз съм там в Homeblade. Той е там ли е? Аз тя ще го кил. Умре. Хомблейс. Тя ще го трапна. Аре, верно. Изар. Идвам, Радо, не ми... Да пия ли поушенки? Не. И допълнителна протройка. Аре, спрете, бе, блейзове. Сега ще му щупи мястото там, дето се спаун. Ето го тук. Къде бе? Не. Убей го и му. Протри. И навъсем. Как ти е ника, бе? Мале, брат. О, ма я взех протройка от него. Да. И кирката си взех. Yes. Радо, аре, чупете ги те стъпи фенсове, бе. Аз си взех и някакви... Сега Са Значи шути. има след хом тука. Слутинг меч доста блейз на фарми. Але не ми трябва блез. Про Аз 3, то само като отидех и той веднага го почна ма бие и аз само като го хитнах 3 пъти умре. ГГ Про 3, брат. ГФ. Просто ГФ. О, то даже садна. ГФ Про 3. Лефтна ли? Да. Сад мат. Сад, фей. Умага хора. Ай, можехме да... Не, брат. Брат, яйцето ми е пълно за тази Про тройка. Де да го оставя? Бе? Можехме да го килнем. Все пак,
И така хора, надявам се клипа ви е харесал, ако е така, лайк, шер, сабскрайб. Ти тук ли си снимал, бе? Да. Радо, ела да ме пазиш. И бъбъ.